Давай, нет, няма да изправиш, давай. Бавно, няко бъраш. Вперед няма да биш, газ. Давай. Дей да спираш, давай. Лека, где спираш? Давай газ, спираш, готово. Айде. Следваш, Давай, газ. Следващият, моля. Айде, моля, другия. Следващия. Ето някой. Аз да чакам ли Фордо Нисана? Чакай го, знаеш ли, може да къса. Не, няма смисъл, той е Фордо Нисан. Какво е, ние всички трябва да го питаме него, бе. Фънка, стига бъде. Ама как ти скочи, ще видиш. Няма. Не се дава. Отили, ама. Ела тук сега всичките. Не идвам. Давай. Айде би. Дай нагоре. Той с леки гуми, кое е? Стой! По-лошо! Иде, бърдай, иде! Дай въжето. Чай, ми не чакате. Казах му, иде бързай той. Рачето ми. Стой, що не спря? Колкото и аз спрях. Вие е по-лошо стана от масата ваша. Ама, чакай, Ти поне бързаш. леко. Не е много андолно. Ние не сме се събрали още. Казвам ти, иде, бързай. Тръгна вече класно. Ама тогава трябва да тиеш газ, като тръгна колата надолу. Аз няма да тикаш. Сиропорено нещо. До цялото от такова. Ладно. Мукава. Картон. Дайте въжето, дай. Няма падна. Нищо държим. От тук ден няма може да мине, бе. Майка и дай, бе. Аха, как ще мине? Дай ли бетата е там, се да добил на мисля, бе. Дали бета работи, бе? Дай тук да вързи, бе. Ето тук върви. Ще начупи тук какво е. Е, там, а? Да, екари, пети от бетия. Чакай, трябва Малко отпусни! Отпусни малко. Оп! Аз правя. Дай ма. Води е тук за някой габър шеф. Дай, план да опустим. Или поне трима тук да държим. Дава, няма. Чай, прибра. Чай малко. Ключе къде? Пускай. Навънка. Дай. Как то прави там? Акумулаторът може ли? Втори, трети, Спри малко да... Чакай! Идват! малко тук да... Сега, бащай, че е там за някъде. Дръжте тук, тримочи. Тук заните трябва да... Да. Направо тръгна отгоре ми да е ама не може. Лило, Лати, трябва да спреш малко като тръгнат тук. Надясно. Фордо Нисана Ама идва. като тръгнат, Чакай, ще биш пак сектора. Чакай, не бързай. Давай! Чакай! Фордо Нисана! Фордо Нисана. Отваряш на кола! Чакай да ще изправяш волана, ей! Ще издърпаме тук тея. Чай, като върти. Да не спреш пак сектора. Малко десен. Задната му гума обаче много мека. Петко, Те нарочно. гумата нарочно ли е мека там? Гумата нарочно ли е мека там? Гумата, задната. Нарочно ли е мека? Тя не е мека, ма. Не е мека. Той се струва. Те са ми.
Ти в момента снимаш ли? Колко души са там? Направи го на пауза. Трябва да има още човек. Кой сега сможеш да си да идол? Защото се пада малко ляв за лой. Които са супти като такова тия. Ти обратно волана. Не мой. Чакайте. Дай малко назад. Прибери ли бетата? Дай там е върху. За малко. Когато не го държим. Тя тая поне липка се върши. Мастайте нагоре. Чакай, пак няма хора. Чакай, няма хора. Какво направихте? Тия законите в дерето ли? Всеки. Това само мачка тук всичко. Всеки Ние минахме нормално, обаче. Горе, двете гуми горе. Става бе, пуска се надолу бе. Е, там виждаш ли където е изораното? Само там затъват. Дай горе наляво, бе. Дай наляво, ляво. Чакай. Защо не е запали? Още ляво, дай да изпреся. Айде, тя стъпна вече. Стъпна. Няма проблем. Тя много ти работи. Зора е да не попадат там, където се изора. Там са такова отгоре, да, не го усетихме вече, ама... Вие много ли сте нагоре? Изпряхме и там горе. Защо не запалихте барбекюто вече? Защото сме на зазвона. Можеш да зазвона, така Викам, нищо отивам да готово да идем. Има едно бе. Че мандата във вашата кола. Идвай. Направо ляв и двете гуми горе. Ляво! Защо подвървите оправно? Леко ляво, още. Дай газ. Айде, стъпна. Готово. Мама ли как проблем е? Дай малко напред. Дай нагоре, дай. Направо зад мен натам. После няма от тръгнат. Малко нагоре. Не, там спреш. Мишо, накарай го още там красите, скачи гумите да мине. Някой си 10 минути, аз там накъде. На тей. Спривай. Гледай. Спривай. А то си нормален, бе. Виж. Абе, спри минута, на тей. Още. Без газ. Ами тя колко? Няма да на тей. Трябва да видиш той голямо човек, заминава. Лъската! Лека. Трябва горе, не. Дай да го бърза един Дай да да направи. Дай да го държи. Имаш метър нагоре да идиш. Къде чуваш тук? Не пада, повече пада. Дай накаре, ще кажеш тук. Няма, давай. Още оттам. Къде си шапа? Няма, дай бе. Леко. Знаете ли Леко горе ляво. пътеката? Знаете ли горе Лека, пътеката? пустай до.